Героизмът има различни измерения в различните ситуации. По време на война, да речем, героизмът би бил да защитиш честта на знамето, на рода, на отечеството си, да оставиш живота си за другите. В мирно време обаче той би бил нещо коренно различно. Примерно да жертваш свободното си време, за да дадеш по-добро възпитание на своите деца. Да кажеш истината, когато от това ще зависи твоята кариера, твоето благосъстояние. Аз съм израснал с възпитание, което включва патриотизма във всичките му форми, така че за мен несъществено дали ще вярвам или не. Аз съм патриот. На раната трябва да й се обърне внимание, за да зарасне. Тя трябва да бъде третирана, както раната на коляното ти, ако си дете и се нараниш, за нея трябва да се погрижиш, така и душевната, раната на сърцето. Нямах никакво колебание от самото начало, през цялото време, докато го пишех и в края, че Рана е единственото възможно заглавие. Любовта ли ще спаси света? Да. Слушай Рана в Storytel и сподели своята семейна история.